Шериф. Аз съм Аси Босо. Аз съм малката София. Аз съм червеният пати. Аз съм Жеркоджинката. И днес ще изследваме трета част. Трета част. Айде да тръгваме. Айде, страшните. Хора, във втора не съм бил, между другото. Между другото вече съм много смел. И това вече не е толкова Каза страшно. се. Аз във втора не съм бил. Ела, Шерко, ние сме първите. Какво е? Чакайте, чак. Пак ли тук? Да. Пак тук. Ела, покажи ни. Да. Ето там е третата. Да. И както казахме, влизаме тук. Събрахме трета лайк. Не, брат, тук няма да влизам. Не. Я чакай. Тук нищо няма, бе, излезте. Не. Чакай да влезе. Да, Не, влизай. Да. Тук. Ох! Брат, някой е влезнал тук. Как? Да. Значи, сега викам. Тази къща, чухме сега как скрика нещо. Така че... Това беше лястовичка. Не беше. Чуй, ако съберем на 30 лайка тук, ще обиколиме цялата къща така на кръг. Ама чакай, брат, ние събрахме ли нещо кълна си там бяло видя? Да, брат, и аз видях една обесена тениска. И аз видях една обесена тениска. Не покажа ли на хората? И аз видях една обесена тениска. Ама Шерко, ти как помисли, че видя някой да влезе? Брат, не така видях. Ама чакайте, ние събрахме ли 30 лайка на другото видео в първо? Тръгвай, брат. Тръгвай. Да. Добре, сега отиваме в другото. Не, тук няма да идваме. Тук. Малко стоп на видеото. Точно. Хора, сега ще влизаме. Ох, пуснах кръв. Пуснах първа кръв. Тук си за малко видео. Защо? Хора, измислихме го, но не знаем какво ще правим. What the fuck? Бегайте! What the? Бегайте, брат! Какво беше това, бе? Кой е това, бе? Бегайте! Бата, кой е това, бе? Хора, абонирай за канала! Абонирай за канала за Желения Шериф! Искате да направим? В кой час сме? В коя част сме? Хора! В трета част сме в момента. Ако искате да направим четвърта част, как? Изследваме къщата, но сега някой ни подгони, хора! Нещо стана! Хора, ако искате да направим тази къща, трябва да съберем 50 лайка за това видео. Не може да съберем 30 лайка за едно видео така. 50 лайка събираме и влизаме там. Не може Хора, да чухте! за канал. Хора, вие чухте какво стана преди малко? Брутално нещо падна! Това е брънна, брат. Не е смешно. Сега трябва да го отрежа. Брат, сега? Брат, бръннах заради това. Заради страхотата. Трябва да го изрежа. Брат, това не е смешно, наистина. Това не е смешно, нещо Не стана. ми е смешно, просто прънах. Шарко, бе! Не знам колко хора стана, Гаси това видео вече. Абонирай за канал, харесайте това ми от нас. Чао, чао, чао! Обичаме ви!